12-годишният Иван Павлевски от Велико Търново също се нарежда до големите имена в този спорт. Младият стънтър бе отличен като най-млад състезател и също получи награда, докато развълнуваната публика взима автографи от стънт-героите. Ние ще разберем как се чувства Иван. Иван Павлевски е най-малкият участник в това събитие. Той е само на 12 години. Как успяваш да контролираш по този начин мотопеда? Само на 12. Аз съм свикнал, но за мен това не е голям проблем. Имат мотори, които са много по-трудни да контролирани от този. Всичко става с тренировки. Ти пробвал ли си на по-голям мотор? Ами да, за жалост ми е последната година с този скутер и до година почвам като по-големите. Не те ли е страх, че можеш да паднеш? Не, страх ме, но като дойде адреналина и да правим всичко. Искаш да правиш все по-опасни трикове? Да, за мен това е по-хубаво, отколкото да стоя вкъщи и да играя на компютъра или както другите. Много време ли отделяш за този спорт? През свободното си време, към 2-3 часа отделям на ден. А как се чувстваш днес, когато раздаваш автографи до най-добрите в Европа? Много се гордея с мен, че полагам такива усилия и сега виждам резултата от това. Сега щастлив ли си или си притеснен? Как се чувстваш сега преди представление? Малко притеснен. Малко притеснен. Какви са любимите ти трикове или кой трик обичаш да правиш най-много? Аз още не го ме добре, но когато карам в кръг и си пусна ръката, за сега го усъвършенствам. Имаш ли други приятели на твоята възраст, които практикуват същото хоби или не? За жалост нямам. Трудно се намират. Да, и за това измислям повечето работи сам, защото няма някой, който да ми каже. Или в интернет намирам някой в другите държави, защото там спортът е много по-разпространен, отколкото тук.